Здравейте! Аз съм Ели. Надявам се, че днешният ден е прекрасен, великолепен и изпълнен с много любов, хубава енергия, щастие и най-вече светлина. Също така искам да ви кажа колко е важно да сме благодарни. Това е причината всъщност да се включа днес. Искам да изразя своята дълбока и искрена благодарност към създателите на системата от упражнения, тази гениална система от упражнения Active Sitting, която промени моя живот, продължава да го променя и знам, че го е направила за хиляди други. Това са Коко и Ива Ковачеви. Благодаря ви, Коко и Иве. Благодаря ви, че променихте живота ми. Разбира се, не без мое участие, но благодарение на вас аз успях да открия себе си, да дам полет на мечтите си. И всъщност в следващата песен, която е текст, музика и аранжимент, Ели, ново вдъхновение, Коко и Ива, аз искам да ви кажа колко много ви обичам и искам да покажа на всички, че чудеса се случват. Повярвайте в себе си, върнете се към детството, към това, което ви е правило истински щастливи. Ние можем, наистина можем. Обичам ви, Коко и Ива. Искам да направим един емоционален рестарт преди да започнем и едно освобождаване на диафрагмата. Две лесни упражнения от системата Active Sitting, без които аз не мога, които правя всеки ден, даже по няколко пъти на ден. Емоционалния рестарт. И освобождаването на диафрагмата. Слагаме длан в длан, намираме пъпа, вдишваме с издуване на корема и леко се привеждаме, като при издишването ръцете отиват нагоре и навътре под ребрата. Лактите са назад, главата също е назад и издишваме на 3 пъти. Нека да ви покажа. Супер! Прави се 2 или 3 пъти. Такива са всички упражнения от системата. Система, която ни помага, ако не сте запознати, да намерим блокажи по тялото, да ги отпуснем сами и така да си спестим доктори, лекарства и още много други ядове, както обича да казва Коко. Но без повече предисловия искам да започнем. За вас, мили мои, благодаря ви, обичам ви. Ако искате, може да танцувате с мен, парчето е доста танцовално. Аз ще се опитам да пея и танцувам. Простете ми, ако не е перфектно, но идеята не е да е перфектно. Това е нещо, което между другото ми беше много трудно да пусна с времето. Благодаря ви, Active Sitting, за това също. Защото ако нещо не беше перфектно, аз не го правех. Но сега съм над тия неща и се надявам да се включите в следващата песен. Аз мога, ти можеш и ние всички дружно можем с Active Sitting да загреем и нов живот да заживеем. Пак сме силни, пак сме здрави, животът чуден е разбрали. С благодарност и много вяра аз мога всичко да направя. Емоционален рестарт следва агънце, Камила Калвачна, Горила Зова. Акордеон, даже смело разтягаме, с Active Sitting тичане сме на върха. Браво, супер сте, хайде заедно! Емоционален рестарт следва агънце, Камила Калвачна, Горила Зова. Акордеон, даже смело разтягаме, с Active Sitting тичане сме на върха. С теб денят ми е магия, аз ставам истинска фурия. Скачам, тичам и прегръщам, и смяха с боката превръщам. Потърпвам точка, блокаж разпущам, кръвта и лимфата отпушвам. И стъпвам смело
с любов и вяра, в живота луда надпревара. Емоционален рестарт следва агънце, Камила Кълбачна, горила зуба. Акордеон, даже смело разтягаме с актив си тичане, сме на върха. Колко ива неповторими, толкова сте ми любими. Хайде пак раздайте вещо, усмивки, знание и още нещо. Надежда дава те на всички, че болките от лошите привички с Active City ще забравим, ако редовно с вас го правим. Емоционален рестарт следва агънце, Камила Кълбачна, горила зуба. Акордеон, даже смело разтягаме с Active City, тичане сме на върха. Супер сте! Много добре! Благодаря ви много за вниманието, за това, че бяхме заедно. Благодаря ви, Коко Ива. Надявам се песента да ви харесва. Аз знам, че искрено се забавлявах. Надявам се и вие също. Чао!